И здравейте на всички, аз съм Shadow67 и с мен е Ицерфос и днес играем Egg Wars на Minecraft. И нека започнем. Целта на тази игра е да пазим яйцето горе, което е. Знаеш какво ма прибесках, бе? Какво? Взех си над 10 000 каски, бе. И сега дропвам. Кой му трябва да се взима? На мен ми трябва. Сега кой ми не ги обира? Гневата. Сега кой ми нали сеш какво става? Ето, падай хиляди каски се, матко. Не, думи. Че ще взема още малко тухли да... Бате... Какво ни трябва, бе? Не знам. Мисля, какво ти трябва на тебе, аз си взимам така панталонки, това едно iron, 10 gold. Така, взимай си задължително купчета. Да, бе, знам, бе. Ти трябва доста купчета, стой сега само вземем още малко тухли. Така. Кирка си вземи някаква, може от най-слабата, ама си вземи някаква си имаш. Лък си вземи. Ма то ми трябва голд. Сега ти взимам мачей, то трябва... Ма дайте почвам да правим път. Чай си взем някакви... Тако. Аз меч не съм си взел. Бронята съм си я взел, ама не съм я служил. Аз взимам доста бокчета. Си взима и надгръдник. Аз взех 56 бокчета, че си вземем още малко такива тухли. Задължително Айде да почваме да правим такова. Иначе... Ани откъде мога да вземе голд? Сега ще покажа. Трябва да ходим до някой друг базата. В смисъл, той има и тук някъде. Ето тук като следеш долу се събира айрон. Да, бе, знам, бе. Ма тия тук има някакви кеш минати ги обират, бе. И... Но не е смисъл къде има голд да вземе голд. Не знам. В смисъл трябва да отидеш на другите базата и то там има едно, където пуска голд, не знам. Ела тук такова е яйцето. Спокойно, бе, то... Те първо сега трябва да почнем да правим път към някой. Аз ще го заградим. Ето, аз си взех 2 айрона, да може сега да си взема нещо. Да, в следващия клип и хави 12-16. Вие знаете, той нали прави много хубави клипчета. Той вече е с нови слушалки. И нека продължаваме. Да, то минал тук и обира айрона. Аз почвам да правя път, но някой да ме пази. Чакай малко, че аз какво ще вземем са? Какво ми трябва още? Нагръдник ми трябва. Абе, какъв надгръдник вади 2, бе? Че да взем някакъв меджим, бе. Защото трябва да правим път. Ти къде си? Това прави поне по 3 линии път, защото иначе така като те палнат с лък. Виж ме къде са, нали виж? Тук има 1000 каски, бат. Ева ни помагаш да правим тук. Аз правя път към... Ето, аз те видех. Към червените. Те са двама тия и сега ще ги пукаме. Че аз ще помагаш. И аз правя. Окей, аре. Така ти прави само първата линия, аз ще ги продължавам. Чули? Да, бе, да. Леко да не се фърлиш, че тия айтеми. После трябва пак да събираш голтитената. Нима, защото тръгва един на... Там, мисля, ще правят път към нас. Сега ще видим. Да, и мисля да не заснем чак до края клипа, защото ще стане максимално дълъг. Максимално. Некой ме стреля. Беги оттам, беги, он е горе. Цеци, беги оттам. Ще довършиме пътя. Беги са. Поне сме направили път, стой са. Тия наши са ще ни помогнат и ще ги правим вече. Добре, аз нямам голд, бат. Брате, аз нямам. Сега отивам в техната база и ги такоме, знаеш какво? Аз ич меч. Не ми трябва, аз имам. Аз имам 4 меча, бат. Ма как правиха? Беха направили... Взех 8 честа. Слагаме тук честове. И си слагай вътре нещата, чули? Къде са те? Тук, в смисъл. Знаеш какво? Остави си всичките неща, за да не умреш. Сеш се. И всичките неща и отиваме там и крадеме злато и се избегаме на тука. Нищо не си взиме в тебе, тук ги оставя, аз тръгвам. Само че ти ако не ги вземат. Виха пътия. Сега ти им крадем златото. Аз ще продължим пътя, брат.
покилнах един. Гледай сега какво ще пише в чата. Ето виж. Чак стой. Сега ще изпише, че аз съм взел един кил. Само това да падне. Айде, шо не изписва, взех един кил. Да, бати на често аз го съборих. Чек, аз нямам повече да продължа. Аз съм в техната база, си крадем всичко. Айран и какво има, бат? Но то няма голд. Ете тебе. Нека ме помпа, бат. Нека то ме изпомпа, мен. Ай, мен му... Ай, леле, изгубих Той ме всичко. взе. Аз това ти казах, ще остави. Не си взимай всичко, сеш. То беше някакъв много добър меч. Некъв идва по пътя за към нас, ме цепи с лък. А те откъде взимат толкова, бе? С айрон, бе. Те не са ли само с голд? Не знам, смисъл... Назъв в момента. Сега ще кажа. Лък, братле, стрели, си окей всичко. Чай сега некой само да ми е пипнал тука бронята. Да, тия са взели цялата броня. Деви нещастниците, дева. Да, те са само с голд това. Не си казах. Аз взем TNT, нещо подобно. Ще вземем някакви бокове. Едно айрон, едно голд. 3 айрон. Я тука лава. Ще вземем две паржоли. Мисля, че само при жълтите имаше злато. Не знам, аре преземе ли лавите, виж ли? Чакай. Си кирка, за много ме чупиме. Аз отивам да се пробвам да щупа някое... Жълтите ли ще ги правим, бе? Кои Или червените? Не знам, аз взимам една кирка и си пробвам да ходя се промъкна от някъде, чупим леко яйце. Това не може да се чупи яйце, бе. Нали затова е яйцето там, бе? Нали за да го чупим? Верно. Добре, аз съм към червените. Виж, че червените сме ги оттепали, виж ли? Какво пише отстрани? Ред 0. Не, има, бе, има. Ами това не е някой от нашите. брат. Ние сме най-много, виж? Аз тук чим крадем голда. Това е злат... айрон, аз по-голо. Да. Аз ще пробвам, аз в момента превземам, мисля, жълтите. Техната база, мисля. Не знам. Трябва да стабилизираме пътя от всекъде. Ма верно. Та си има някакви скришни пътища. Абе, тук е яйцето, къде се намира, бе? Къде, бе? Те да не са го скрили, може да са го скрили те. Как са го скрили, бе? То стои на едно и също място, яйцети, бе. Не, може с блокове да са го прикрили. Го е голда, бе. Къде, бе? Тук при главното мисля, че. Ето. 3 голд имам. 4, брат. Това ти ли си там, бе? Охо. 6 голд. Охо, тук си обирам голда, момче, направо тикам. Няма гледай какво става. 10 голд имам вече. Ма ти на кое главно си, бе? На главното вика съм. Хайде, то го праснах. Ма ще се фърва за малко. Сега къде съм, я гледай. По-добре паднем, се предбием. Тук какво ще правим, че джумпим ли? Да, ще се опитам на някъде да избягам. Смисъл, не че избягам, а се качат някъде малко тъй джумп. Аз отивам в нашата база. Аз отивам в нашата си да съм присигурно. Фърлям се. Що? Защото паднах. Мисъл, паднах на место. Че бронз. Всичко имам. Имам 11 голд. Ма сега си взем бати лъкастика. То е 15, бе. По-мъгъл, бе. Я бейте, бе, лутки. Влад, какво става с тази резолюция, Влад? Ти лут се Не баси лутките. Какво да вземем още? Че взех TNT за палки, брат. Да. Да. Ми... Напроти от тепам. TNT-то, брате, малко и за палката, брате, и... Къде си?
В нашата база Его е TNT-то, аз го взех. И аз той оставим тук малко... Айде да ги гърмиме. Те кои останаха? Къде ги знам? Жълти и сини останаха. Още имам за още голд да взема. То пътя не е довършен тук. Бате, как така? Аз отивам при червените бата, то няма никой, викам, какво стана тук? Цеци, бегай! Цеци, то ще те пребие. Това ме преби, брат. Цеци, че те фърват, бе. Айде, бе, стига, бе, изгубих всичко, бате. Бе, хел и 12, ти си виновен, бе. Верно, тук има злато. Аз ти казах, брат, ама... Абе, те са много зле всичките. Но те паха, Беги, че ме бе. видеха. Знаеш какво, аз отивам в техната база, брате, и само минавам и си взимам цялото злато, брате, и те не ме виждат. Донеси на тук една кирка. Им чупиме направо тия яйцето, ги свършваме. Ма не знам къде име. Не знае. Вече ако ми разберем батка им яйцето. Има един жълт вече. И двама сини, май ние сме победители. Минава ми, обирам златото. Беги, че седем злато съм, некъв не гони май. Бегай! Къде сега ти идвам при златото? Аз съм там, а сега бегам на некъде. Абе, откъде си? Ето те, мършо. Его то, да. Ти са се бие с него, ще от теб. Бием, бе, ще бием, бе. Убили го? Убий го то, мършляк. Беги, че то иде. Зад мен ли? Май да. Май сега реши, че ако паднем с тия 7 злато. С 7 злато ще вземаш, приятели ми. Никой няма да вземеш. Пак поне... Мали, аз тръгнах да бием моя, бат. Брат, нещо ми зацепи. В смисъл не е такова цепи нещо, мисля в момента. Той ми обира златото, мършляк. Сега ще поне ще може да си вземем нещо. Нямаше злато, брат. Брат. Аз взимам цели айрон, така като тарикатите. Стига, бе! Така, първото, което е, взимам си кирка за един такова, за 3 голд си взимам бати това. За какво ти кирка, бе? Нали за яйцето, иначе не мога да е такова с обикновена, мисля, че. Взимам си такова и такова. Сега слагам бронята. Омага взех. Значи взем TNT, че ги бомбандирам. Че имам бам-бам. Че те купя и продавам. И да, след малко мисля вече, нали, да спирам клипа. Защото, нали, да не стане вече пък прекалено дълъг. И правим последен опит за нещо и ако не стане, нали, неуспешен, спирам клипа. Дебър, леко, бе. Ще почупим. Батас. Искаш ли някой от нашия отбор да го събориме? Не ме да стане. Стинците му, че го гръмнем пред Не, него. той докато че хубаво чупиме пътя, бе. С кирката. Май ще е много такова. Тя, че ни думна, бе. Че ни преват. И добре, това беше всичко от мен. Аз съм Чаля 67 бъга и с мен беше It's Ruffles и това беше всичко от нас. Чао! Готово.